До 12 искам да броите, тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас, на здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас? И нека чашите пълни да вдигнем и сълзите от радост не крием. С тази нездравица клетва изричаме, че ще се срещнем, че ще се срещнем, се вричаме. Кълна се никога да не забравям те. С когото 5 години всичко съм делил. Кълна се